Среща дискусия по някои въпроси на бизнес климата у нас, реалности и очаквания през 2012 се проведе в Бургас. Акцентите в работната среща бяха как по-малките и местни фирми да се справят с намаленото потребление на стоки и услуги, как да се подобри състоянието на всяка една фирма. Въпреки трудната икономическа година, голяма част от фирмите бележат и добри резултати, коментира Божидар Данев, изпълнителен председател на Българската стопанска камара. Трябва да се инвестира в персонал, да се увеличат професионалните качества и умения на работниците, каза още той. Без образование не могат да имат доход. И всички тези, извинете, ще кажа, палиативни програми за временна заетост, които дават и общини, които да, подпомагат социално, подпомагат хора, но те не решават трайно проблеми на българската икономика. Без образовани, без грамотни, без квалифицирани хора няма място за просперитет. Новото от тази година е, че много малки фирми проявяват интерес към подобни форуми. Например, такива, които работят в хранително-вкусовата промишленост, както и местни браншови организации, което е пример за желание на регионалните организации да се научат и да реализират на практика нови актуални тенденции в сферата на производството и търговията. Става ясно от форума.